Добре дошли в обучението за безопасна експлоатация на съоръжения под налягане. Използвайте бутона напред, за да продължите. Ползвателят на съоръжения под налягане е длъжен да не допуска съоръженията под налягане да бъдат обслужвани от лица, които не притежават необходимата правоспособност, когато се изисква такава, или които не са преминали първоначално и периодично обучение. Лицата, които обслужват съоръжения под налягане, подлежат на периодично обучение не по-рядко от един път на 24 месеца. За всяко съоръжение под налягане трябва да се поддържа документация, която е свързана с неговото въвеждане в експлоатация, с извършваните периодични проверки, с доказателства по отношение на наличие на правоспособен или обучен персонал и дейностите по поддръжка. Досието на съоръжение под налягане включва документите, представени при регистрацията, актовете за технически прегледи, документи, свързани с извършени ремонти или преустройства, експертизи на остатъчния ресурс на съоръжението, други документи, за които в наредбата е предвидено да се съхраняват в него, и сертификатите за съответствие на резервуари. За всяко съоръжение под налягане трябва да има разработена и утвърдена инструкция за работа. Ръководителят на предприятието е длъжен да осигури в производствените помещения наличието на инструкцията за работа и технологичната схема за свързване на съоръжението под налягане с други машини или съоръжения. В сменния дневник се отразяват извършваните проверки. Лицата, които обслужват съоръженията под налягане, са длъжни при постъпване на смяна да извършват оглед и функционални проверки на съоръжението под налягане и съответно да запишат резултатите в сменния дневник. В зависимост от вида на съоръжението се предвиждат различни допълнителни записи в сменния дневник, с които ще се запознаете по-нататък в обучението. Ревизионната книга се заверява от органа за технически надзор. След извършване на първоначалния технически преглед, органът е предава на ползвателя за съхранение и издава акт за първоначален технически преглед. В ревизионната книга се документират и последващите периодични и други технически прегледи. Това е междинен контролен въпрос. Ако не отговорите правилно, ще е необходимо отново да прегледате материала до момента. Правилният отговор е само един. В сменния дневник на съд под налягане трябва да има следните записи. Показанията на средствата, измерващи работните параметри на съда, датата и часа на възникналите аварийни спирания и причините за тях. Ако при проверките се открият неисправности, дефекти и отклонения от технологичния режим, данните за тях трябва да бъдат записани в сменния дневник. В инструкцията за работа могат да бъдат предвидени и други данни, които трябва да бъдат записвани в сменния дневник. Извършването на ремонт, преустройство или поддръжка на съоръжение под налягане може да е свързано с влизане в съоръжението. В този случай ние ще имаме влизане в ограничено пространство, свързано с определени рискове. Необходимо е да бъдат предприети подходящи мерки за защита на работещите в това ограничено пространство. Съоръжението под налягане трябва да бъде почистено от работния флуид, а ако той е експлозивен, изключително запалим, силно запалим или запалим, съдът трябва да се продуха с инертен газ до пълното отстраняване на флуида. Недостатъчното количество на кислород в ограниченото пространство може да бъде причина за смърт на работещите в това пространство. Поради тази причина, преди влизане в съоръжението под налягане, е необходимо да се продуха с въздух до достигане на концентрацията на кислород най-малко 20,9%. Преди попадането на работен флуид в съоръжението, е необходимо да бъдат поставени глухи фланци на тръбопроводите. Важно! Отстраняването на работния флуид от съда и достигането на необходимата концентрация на кислород в него трябва да се установи чрез измерване,
след което трябва и да се документира. Вие преминахте обучителния модул. За да се счита обучението за преминато, е необходимо успешно да решите теста.